Ивелина Тошко Петрова, 12-ти В клас. О, тя е опасна с нея работа да си нямаш. Тя е отговорна за глада в Сомалия и чупи носове. Ивелина е момичето, от което всяко едно момче трябва да го изстраха. Тя е спортистка, гратистка. Вечно гладната. Много яде. Постоянно гладна. Няма секунда, в която да не иска да яде нещо. Вечно гладна. Много изядат пълнен чушки, направени от класната. Тя се е грубосала коса за мен поне. Бойна, много. Малко ме страх, не е понякога, но... Тя е агресивна и може да ме набие. Гледам да не се отваря много, защото... Аз не се страхувам от нея. Малко агресивно човече, винаги гладно. И като каже ми моя, убива. В същото време ми е много добра приятелка и също ще ми липсва. Лигава е. Много. Харесва ме.